радвам се, че стената наша изключително неприятно да се представя полността на маникюра и възможностите да се чувствате красиви и самочувствие. Защо е нужно да се прави маникюра? Първото впечатление за човека създава подобна маникюра. Тя е съвременна, самоуважаваща се жена, трябва да има красиви ногти, съчетани с цвета на облеклото. Какво представлява маникюра? Той е обработка и оформяне на естествените ногти, ноктопластика, както и поддържане на кожата. Добре поддържаният маникюр показва грижа за себе си. Ногтите са индикатор за възможни здравословни проблеми. Здравите ногти имат гладка повърхност и леко разживеят. Дори най-малката промяна в цвета и текстурата означава проблеми. В днешно време маникюрът далеч не е само маникюр. Вече свикнах да ви гледам поради нашите истински произведения на изкуството. Кой маникюр е модерен днес? В Централна и Западна Европа това е класическият, сравнително къс, едноцветен нокът, както и френският маникюр. Той се отличава с това, че е неутрален в основата си и подчертан само в края. А къде се крие неговия принес? Той е неутрален и е подходящ както за всички случаи, така и за всички възрасти. Много марки предлагат серии, които включват лакът в нежно розово и бяло. Това всъщност са цветовете на френският маникюр. Ногтите могат да се декорират по различен начин според конкретния случай. Друг също така артистичен и ексклюзивен е маникюрът със форма H. Той представлява формата му се постига чрез моделиране на акрилни гелове, както и това, че се отличава с ръбчето цялото продължение на нокътя. Самият дизайн може да е по-прост или да има различни 3D ефекти, картинки и лепка. Друг интересен дизайн е той с перлен дизайн с 3D ефект. Създателите му са го нарекли приказница. Дизайнът е направен с рисунка от двете страни на прозрачена, чрез смесване на няколко различни ярки перлен лака. Така се получава този интересен 3D ефект. Виждате няколко снимки на интересен арт маникюр. Той се постига чрез продуктите на Nikon.com.lcd. Те представляват нов начин за разкрасяване на ногти чрез печатки, подходящи както за домашна употреба, така и за професионални маникюристи. С продуктите на Nail Art България позволяват да имате дълготраен, здрав и гъвкав маникюр за по-дълго време. Кои са модните тенденции в 2010-2015? Това са къси ногти, подемобилна форма, неутрален цвят на лака. Тези от вас, които предпочитат по-яките тонове, предлагам лунен маникюр, както и лунен маникюр. Кой ще изберете да си изцяло от вашия вкус, самочувствие и най-вече изисканост? Но не се заблуждавайте, маникюрът не е поредната мода или подражание. Той е начин да се изразяваме. Този малък детайл, който прави първо впечатление. А първото впечатление ни продава най-добре. Благодаря.